Колеги, пред вас Александър Тонаш. Господин Тонаш, по мнението за мача чувам. Както казах и през седмицата, ще излезем да се надиграваме. Мисля, че през по-голяма част от първо полувреме, без първите 6-7 минути, там малко променихме, ние бяхме водещи отбор. Но елементарни голове допуснахме и бях убеден, че може да обърнем мача и третия гол, няма какво коментирам след това. Гарда падна, опитаха момчетата, променихме схема, начин на игра, абсолютно всичко. Днеска мисля, че хората, които разбират футбол, могат да видят Берое в много добра светлина като футбол и как не трябва да се играе в фаза защита. Фаза защита ли беше основният проблем наистина при тези 4? Абсолютно. Първите два гола са от единствените ситуации, които имаха до този момент от Лудогорец. И като почнеш с 2 на 0 е много трудно. Но показахме характер, успяхме да върнем един гол. Нещо, което ме притеснява, че много лесно допуснахме третия гол. За четвъртия не искам да го коментирам, защото не е нормално един човек да мине през по-голямата част от терена и никой да не му направи фаул. И това не е от качество. Това е от, казах го пред ваши колеги, от психологическа така момент, слаб психологически момент. Проблеми от се видяха в първия мач с Враца, не се затвърдиха. Какво може да се направи с наличните футболисти? Възможно ли да се търсят нови? Видях наистина такива проблеми, но ги видях и миналата година. Мисля, че тези налични футболисти могат много повече от това, което показаха тези два мача. Но ако се налага и намерим човек на тази позиция, който наистина да вдъхва и увереност и самочувствие, мисля, че ръководството ще направи всичко възможно. Но е много трудно в момента. Като че ли отново се видяха липсата на детайли, които говорите най-вече при 0 на 1? Ми създаваш ситуации, вместо да отбележиш гол психологически и веднага да обърнеш нещата, създаваш ситуации, не успяваш да отбележиш. При първа такава ситуация на противника получаваш гол. Не е лесно, не е лесно. Да, детайли, така е, но днеска доста от нашите футболисти някои бяха под нивото си. Говоря индивидуално, не като отбор. Като отбор, мисля, че не мога да съм критичен. Опитаха, стараха се. Ай, вижте сега, няма какво да се говорим, Лудогорец притежават индивидуалности, които струват колкото нашия целият отбор. Това е истината и няма какво да се залъгваме. Но като отбор, мисля, че днеска ние седяхме през първото полувреме по-добре като идея. Това какво трябва да правим с топка, без топка, при реакция. Да, закъсняхме в определени ситуации. Видях доста единоборства, които ние загубихме. Това ме притесни. Благодаря.